Не смысл. Дима ему херня этого. Юра. Вот я звезда. Вот я звезда. Доктор Михаил сам Сам кшковал. Винаги се поджумпиш, Люба, нема джумпиш на едно момент. Вика, доктор откъд ми каза, вика сам Мама, кашкавал вика, да ям. много известна стана, по интернет вика, Бортова. И вика накрая, вика, ядо кашкавал и накрая вика, не мога да се изтреми бърка с лъжи стъпка. Кажи вярно ли? Да, уже така си валя глина. Мама смята е тропли на кошките. Я взимал септември, валяне септември смер. Си пинарки от налюбки, това много. И сима, ешка я. Да си пиде, ешка. Еми, това е турбожита. Оли, майка, как че валя глина. Да, уже сега си валя глина, запяха нова. Пани са рони, взиме така, че изсипаш нещо гриз. Гриз. Запишеш това. Андро мой човек, да. А снимай като лук. Той е приятел. Няма да пусва пинка. Туци. Туци, вика, мама, да нямаме Анголо, Анголо. Не да ме различам. Давай една тяничка, бободяника, яш. Сега го изяш. Лапни го цялото на един път. Ай, лапни го, не бъде го лапни. Чикто, борите не може да отвържат това. Много вкусно. Малко руска, ама. Мама,